Batiris, stop! Acum,
Nu,
Давай! Давай! Браво! Бркай! Hai, Pauli! Bravo, Toni! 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 Mina, mina, mina! Bravo, Toni! Давай, давай, давай! Bravo, Mani! Elso, pune box! Elso, elso! Corre, corre! Bravo! Оставя да съм поставя по време. Давай! Иш! Ай, тръгвай, тръгвай! Излезай, излезай! От един от религия? Айде, давай, давай, давай! Браво, Влади! Браво! Давай, Гоги! Давай! Аре, давай! Взяли! Ай, дай му! Thank you.
Само сливенски булон. Това към края на маса. Излизай! Хайде, излизай! Написа! Мало. Откуда хлопать? Где залетаете, я не знаю, что вы говорите. Браво, бе! Давай, давай, давай! Давай! Да, у страха на парка там. А, то има и други опции. Давай, давай, давай! Давай, давай, папка! Давай, папка! Давай, давай, давай. Давай, давай. Баркай, баркай. Давай, давай, давай. Айди, бегай, бегай. Айди, давай. Сам, сам. Сам! Браво, Машина! Браво! Няма да сядаме. Да, не, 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 давай! Не ти каза, Аз се пътя, Значи, от
Ele não te jalou, é? Aí, dá vai, sai! Lina! Barquei! Поточе. Хайде, Любо, мина! Хайде, дай фаул, бе! Давай, Габи, кипи! По-голям от него хазам за вас. Влезай, Любов, влезай! Пас! Атакуй, бе! Давай! Пас! Ani, mira! Pas! Давай! Браво! Давай!
Горе главата! Защото много хора има и клуба. Е, но ще бъде по-здраво! Давай, давай, дай паска! Давай, Любо, давай, не се отказвай. Браво. Браво. Дай стека, давай. Ай, Любов, тегне то! Браво, Павка! Не му дай! Браво! Браво! Е, първо! Ай, Марица! Браво, Васе! Ари, сотка, вече! Дай мило, давай! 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 Давай, сека! Давай! Дай га! Идва! Идва! Ти пишеш ли, Георги? Писах за 0 на 2, ама сега за бре. Имаш 500, 500 имаш. Дай, пусти му, пусти му! Давай! Сам! Ай, стига, бе! Не се представя. Не се представя. Не се представя. Не се представя.
Давай, Габи! Давай, Габи! Браво, браво! Браво!
Това беше много хубаво, надяваш се да направя за това. Аси, майка! А, да, той е зад мен. Ето иска, киното. Ай, скачай! Давай! Браво, бе! Давай, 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 играй! Давай! Бог треба! Давай вам! Опята! Братаре! Братаре, дай топката, отзад е! Е, как ще даде топката, вратаря, ще се занимава сега с топката? Ма тя там топката бе. Им, какво иска топката от вратаря? Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Бъркай, бъркай! Бъркай! Люба, плавай, вчера, горе, газа! Браво! Браво! Бъркай, бъркай! Бъркай! Дай напред! Дай, Тони! Дай, Тони! Ари, постигнато! Давай! Първа, първа! Поточе, поточе! Браво, Матюче, браво! Айде, бъде се, давай! Повтъчу там! Билекса, билекса! Добрата се вече, бе! Покирай, бе, бъдкун! Чека, скача и върне тъч! Чакари, я! Гидай от кър! Дай, оч! Хайде, бак, нагро! Давай сега! Давай сега, ай се зай! Айде сам! Как да не е това? Това съм изпорел.
Hajde, Marica! Hajde, stekne to! Ajde, Baso!
Почна става голям проблем. Давай стека! Сега примерно то ще го върва долу, без да го питам. Дай му като бе! Като бе! Айде, айде, папа, айде! Айде, айде! Ай, дай, върца! Банка! Банка! Ай, мой мори! Карате още един гол и той тренира се тръгва. Милене! Давай, дай, сега ще бъде. Еми ето го знам. Хайде давай! Георги, спеши се! Да заслужава да бъра. Сега се така ще го бъра. Браво! Айде, айде, айде! Айде, пробва ги, папа! Той го толкова с вратаря, бе. Той не се изнятява. Каспо! Айде, дай, бе! Браво, браво! Браво, браво! Минута, ваша тото! Такъв омърлост. Давай, Петро, давай, Петро! Ей, куди го е? Дай го това, бе! Нямат право да обиждате да се държат така. Нямат право. Кого обиждаш? Значи детето не може да е вътре, а? А? Моето е вътре. Значи, айде малко кучо! И за дядо да че ги има! Деца играят със знайца!
Vedem mașa sportul cu voi mașina. Ce ai grat? Să deata, nu ce e mamă. Da, da, da. Ce e sportul deata? Chiacai, chiacai, nu vor să. Absolut. Ierte stema mașa. Hai, mori, să dai! Nașni! Hai, voi mori! Da, tu o comandă. Ofițo! Hai, dai! Чего ты, видишь, что это? Грамма... Ай, давай, дай ему! Голу! Дай ему картопа! Дай ему там, скорее, просто закачили там, бе! Съезжу там, бе! Дорогие слова, сечки ты сега был. Саручи. Как это осталось? Ари, давай, пас! Давай, сядь, сядь! Давай, стойка! Дай ему червена! Да, червен друг път! Червен! Червен в плов не поможет! Ай, паш, дай, там же! Да, да, ами, ами! Hai, Romo, Romo, hai, Romo! Всички ти, дойли май с пловдивски отбори от призвания. Само такива, грандомани. Папка, за тебе гръбът. Грандомани, света се върти около тях. Али, атакуй! Той скочи 2 метра напред, бе. Стигната. Али, дай му картон вече, бе! Няма потеря. Че нашите са и тягат такова. Bono, hai go! Uite la golișe! Peto! Peto! A zap coș la prea. Peto! Ce au tine? Toi toi n-am nici udar, nici un lucru. A zap unde vom avea 4 mărci. 4 filie. Bore! Да! Парка си! Да, Тони!
По едно време мислех, че играят за пъс, брат. Хочеш ме гомата? Не, не се добре. Не, не се добре. О, Йоси! Браво! О, Йоси! Браво! Фол, бе! Фол, Каре гол на играта. Каре е бързо, спокойно! Не, аз направо да спокойно. Не, да играе втори ден, да мек сряда. И не да играе втори. Кой искам да играе? Оби ти не си усъди, бе! Сряда. Ай, играй, че после да следим. Не знай! Викторе! Викторе! Няма долу да се движат, да. Няма кондата. Викторе! Алекс, ми това няма бъде пусто, пече. Сап! Някой го пива, само да бъде. Алекс, къде е топката, бе? Трябва да се знаеш краката за футбол, нали знаеш? Само ръцете си, само ръцете, където е. Моля, това ти! Така, само да подвижам ръцете. И отмочено от ваше ли търсиш? Той ще му провокира, той! И малко е христиан. Кой номер излиза? 8! И 88 ако може да излиза. Съм за тук, казвам. Много емоции. Много се бутат нещо. Ей, аз сега покъс ръкава и само си гледам с бъде бъде. Спокойно! Бабо, ми слабо. Черен. И тебе ще бъде черен като. Ще кажа два. Като си му цивален. 18 минути. 18 минути в момента. Да, аз кога съм ги така. Да, аз кога съм ги така. Алекс, може, Алекс! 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 Алек! Чие! Алек, може бе! Ай, папката! Сам! Тук, бре, тези един ден не стават, един ден не става и всички ще бе губа. Е, за това ми обичам отборната. Браво, папка! Да. Браво, бе! Двата, бокса, дизайн, те са пръскат, бре. Спокойно! Е, тревата е! И цапа е! Да, да е минала за окоса. Няма значение. Минали ще окоса. Или малкият християни, или защитни, бе? Сам, дай я бъд! Я не ги види, сетре, нищо, нищо, ще ми издеме. Още не, Викторе! Значи, към премалък си толкова съм трябва, като мен, значи, бъде! Сетре, Викторе! 0-2, 0-3, да е... Той те не може да прибачи. Айде, движи се! Сам! Бачи! Айде! Абе, как са чудите, бе! Играй, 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 играй! Бил! Ало! Ало! Сам, сам, иди на един, добре! Смело! Браво, е! Ще я вземеш! Ай, спокойно, може, може! Браво, любо! Айде, иди, знай! Трибъл, трибъл! Чакай, бе! Трибъл, няма нищо къп, трибъл. Е, любо! Чакай, влези още и дай, бе! Ай, давай! Тоската тръгне и... Качава на само един сутския. Той си няма по бок. Няма по бок. Вземи да кай нокдаун.
Искам пикация. Добре, Павел там. Къде той е? Там. Я? Най-отзади. Чолата. А? Чолата. Стоп, дай го на те! Не бе, най-отзади се може. Махайте си! Браво! Иде се така се мало. Не знам, че ома остри. Гледай, гледай, по-стро. Ай, привет! Зато и нещо, и корнер ли искате по варта? Корнер ли искате, зато и нещо? Вие си е лохан, бе. Корнер иска, зато и нещо. Ти представя си, виж. Горе, горе, сам! Спокойно, спокойно, получи ми главата, поливни, браво! Браво, браво! Дай на пин! Няма, няма ръка, има го! Браво, трябваше, не, не! О, Габриле, и сега си ситуацията за хората. Не бързай, не бързай! Браво, браво! Давай, давай, Марица, айди! Айде, Любо, Любо, тук искай. Идва! Браво, Любо, айди сам! Идва се! Айди се се! Сам! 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 Не може, не може. Айде! Имаше ръка! Не, няма голе! Имаше ръка! Ей, има ръка! Има ръка! Това е нормално! Да влезеш. Ай, да! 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 Ай, да!
Ана, направи си хвърт. Само беше се. Нямаш какво друго да направим, да повече е такова, защото нищо не е хвърлено. Като полюбиш да беше. Не, не беше повър, маш от Ана, защото. Ти бяха. Идеално е за това. Айде, вътре! Ана, че това не е мач на голем. Ще я бим между другото. Айде, Габи! Айде, Габи, ти си! Айде, та стена на 3 метра, е! Идеална, идеална! Вовдивска стена! Да не духни вятъра тук, не е за това. Абе, спокойно, бе! Не бягай, бе! Не бягай, още бягай, бе! Не, отца, със външия. Няма спокойно, де друго, бе! Спокойно! Нормали ли че? Да, ми пловдичани, кой иска да се остава? Нагляда. Айде, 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 айде. Айде, айде, айде. Айде, бола се пиши. Браво, браво, браво. Давай, давай, по-добре. Искаш? Сарай. Айде, излезе, бе! Много важно е да стане. Давай напред! Много е важно за да задо цели вратата. Връщи! Браво! Браво! Яшка, чакай, яшка, чакай! Давай, давай, първа, първа! Пас! Е, дай го! Дай, чуй, кишко. Чакай! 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 Айде, първа! Ясно, Петца, Петца! Айде, давай сега, мина, мина! Давай, Петца! А, така! Ай, спокойно! Спокойно! Дай му на Любо! Браво, браво! Айди, Любо! Айди сега, излизай! Излизай! Спокойно! Дай, Чупо! Дясно, дясно имаш! Е, това е! Айди, дай по три! Дай на вътре! Браво, Митко! 8-8! Я спасяваш ли тя, под гледата бища. Браво, Митко! Колко има? 4 минути няма. Аре, бе. Ми дава без 20 почва. Скъсванията, не ги ли смятат? Как още 7 минути минимум? Разкъсванията. Е, Джефри, ти ще ми чуеш. Или духовно ли се играе? 7 минути минимум. Хайде, колко. Давай, давай! Давай, Габи! Иго! Габи! Не, не, сяло! Сам по пилото! Ари, давай сега, излизай! Давай, ти прави си грешката! На кой е там? Стой! Браво! Браво! Спокойно!
Съдията! Виж това е те! Любо! Стиле, по-стегнато. Не стегнато ми направо. Браво, Никола! Браво! Айде, Миша! Айде, Миша, покажи се! Айде! Бързай! Давай, Марцани! Играй! Да лъжи! Бъркай! Разиграйте! Давай, излазай, излазай, излазай! Бързо, бързо, няма кой да излезе. Давай, карай направо гол там. Гори! Бърма! Айде! Браво, Вико! Габи! Браво! Сам! Хари, сам! Давай, сам! Сам! Давай! Браво! Айде! Айде! Бой! Браво! Стиле! Вчера го видихме стадиона и тези центриране, аз толкова ги... Епа! Браво! Вчера се скъсам, аз ги да, днес не мога три пъпка. Е, ставайте горе! Айде, стегнато, е! За кола, Крис! За кой ти го даде, разпитай го! Да, няма нищо! Браво, Петца! Айде! Браво, Петца! Сядката! Дай на корнера, бе! Остия! Браво! Айде, давай, давай! Айде, спокойно! Давай, давай, Петро! Спъркай! Аз направо викам с съдията. Давай! Браво, бе! Браво, бе!
Hai, Stile! Hai! Hai, stop! Bum! Diavolo! Значи то са малко по-сок. Hajde, Borica! Naš pove, ej! Spokojno! Dani, vrši ti moj tučan. 10! Vrni! Ti to kod napred! Ajde, davaj! Ansel, hodi do Cito, Hodi do Cito, skram ti će, ve! Vrli me na te dvamata! Imala je Pavka! Gori! Dvajsi minuti! Vrkaj! Padaj! Ара, тръгвайте си, какво се прави?